Студио Изток, град Варна. С-29, К-11, Литес. Човек определя сам собствения си живот, стига да не загуби най-високия си вод. Погледнах през терасата, някой се надвиси. Излязох на двора, той се обеси. За да бъдеш мъдър, не знай много, а само нужното. За да бъдеш богат, гледай своето, не чужото. Don't cry, say fuck you and smile. Не мога да разбера, защо така си се отчаял. Ей така, напред живота продължаваме. Ей така, никога няма да се предаваме. Убиваме човек и въобще не съжаляваме, защото знаеме, на върха си оставаме. Приятелство няма, има само интереси. Всичките момичета станаха някакви принцеси. Време е да разкрия любовта зад гърба ти. Време е да видиш нещо скрито зад гърба си. Видях небето, 8 планети, една звезда. Там бе изписана една голяма истина, че ако няма любов, няма да има и чудеса. Всеки един мъж трябва да обича своята жена. Изказвай мнението си, брате, каквато и да е цената. Твоите думи са важни за бъдещето на страната. Прави го така, че да те обичат всички хора. Българското поколение е държавната опора. С малко думи казвам и много неща. Понякога си мисля как жално стоя. Уважавам хората, които заслужават. Останалите мога да кажа, че прекаляват. Всички хора се стремят към познание. Учим се, за да имаме образование. Изчерпа се вече и моето желание. Това е и краят на моето послание. Всички болести идват от ядове. Всички ядове идват от гадове. Кратък е живота да се запознаваш с всички. Дори във Фейсбук станали звездички. Ей така, напред живота продължаваме. Ей така, никога няма да се предаваме. Убиваме човек и въобще не съжаляваме, защото знаеме, на върха си оставаме. Ей така, напред живота продължаваме. Ей така, никога няма да се предаваме. Убиваме човек и въобще не съжаляваме, защото знаеме, на върха си оставаме.